Как стало това? Ще я обърна камерата. Леко. Ау! Чай, че ще... А, тя се е смачкала, брат. А, как? Ух. Да. Розата ми е смачкана на прозореца. И честно ли? Не знам как се чувствам. Изглежда окей. В смисъл. Все едно е премазала кула. Съжалявам. Тя не е моя тази роза. Аз подарих, но си остана тук. Беше красива роза. Но тя увяхна още вчера. Въпросът е... Как се озова между плоскостите на прозореца? Птичките пеят. Все едно гледам някакъв пребит. Някой е пребил преди малко. И сега тук стои в стаята ми и отдъхва. Така възстановява се. А. Аз съм е сложил във вода, да, но не мисля, че това ще й помогне. Тъжно. Как? Не помня дали аз го затворих прозореца или... Но... Не знам. Ако съм бил аз, ма не знам дали съм... Ще поема вината. Ма не знам дали съм бил аз. Яни беше тук. А може тя да е затворила прозореца. Стои като пребита. Я че съм обърнал към мене камерата, не мога. Не мога фокус. Ето сега от тук я гледам. Ето така стои като пребита. Много тъжно.